Здравейте ви, бокс! Аз съм Иванове. Тук днес снимам клип на МТА. И тук до мен е Джейдън Чо, който двамата днес ще играем на игри и ще снимаме клипове. Нещо малко лаги. Сега само ще изчакаме този жълтурка. Айде! То е много зле, сериозно. Къпнение. И така, тези днес ще ги качат тези клипове. Два следващия ще го правим на World of Warcraft The Lich King. Може да е на Lich King, може да има тълба сърви. Котни скин гъл. Сега изберем някоя смесна мапа. Сега аз ще играя на екран тия жълтурени дни. Аре бе! Купа е с зелена кола. Сега ще се вършам от трето на 26-то място. Може малко да лаги, но това е бъгнато. Сега не се прибия пак. Викай! Сега малко ще похитрея. Аааа! Fuck you! Аз по принцип си ги ръст такива лафове. Изобщо не обръщате внимание. Да напишете някакви хейтърски коментари, че... Сега ще ги чакаме тия шарани. Този Иван е нещо... Той много се попада по демара си някакви лафове, така че не обръщайте много внимание. Нали това го казах и сега. Иначе ще правим други клипове на WoW, на Need for Speed, Most Wanted и чакаме ваши предложения за някои игри да свалим, да играем, да ви показваме как се инсталират. Всичко дори да се... Ако искате някакъв клип на игра, може да пишете коментари. Лице клип. Сега явно скоро май няма да почнем и затова го пускам. Го спирам на паузи. Защото то само като ги изчакаме да свършат тези шарани, то ще мина два клипа, половин час някъде. Аре, кучане. И пак да не ми казвам, да не пишете някакви коментари, то откачен. Нека е такива. Какво правиш, бе? Аре, кажи нещо и ти, бе. Ако ми мълчиш, не се хилиш. Мамут Кенди 38 или какъв е гледал. Искам да ви кажа, че който се интересува от нещо, да не пише на лично съобщение за Skype, такива разни работи. За някакви игри, за
Devil May Cry 4, Serial Sam, нещо такова. Ама Serial Sam, мен много не ма кефи. Гледай го то шаран, не може преди 5 часа. Ще ти... Как може с толкова негодни тръга да играят на толкова колко време? Така че ако играят... Те играят от един месец, па не може да играят. Аз съм играл 2 дена. И така ние си падаме малко геймери, така че от каквото и да се интересувате, може да кажем Yu-Gi-Oh, такива анимета, Наруто, Хината, онзи както се пише. Хината, Чай, че той да гледа. Да гледа това клипа. Върти се само като пумпа. Той само Майнкрафт. Сега почваме да играем. Ето, спираме говора. Той говори. Topa, fuck my pillow, fucking... Остатъка е. Сега па някакви микробушчета ще караме. Те може да се движат. Сигурно от 20 км ги дият за 20 години. Почваме най-накрая. Сигурно пак се изтръса някъде, ама тази мап, като я гледам, май съм я играл, тя е яко. О, шит! Да, помислих, че са фърка. Ала, какво засядам тук? Бати, буса, той не може да се изкачи. Шарани. Гледай, този автобус с 20 км моля да се движи, Джейдън. Не знам. Стига с тия странични теми, говори нещо към темата, смислено. Маре говорите тук, Аз на тези, че ти играя. Сега поне да се кача на това, че бати... Мога да снимаме на GTA онлайн някои дрифчета. Предложете ви нещо да снимаме клипча, че то са зрими. Бяга! Аз това гад се изкачил по това нещо, не се обърнете. Майко! Сега не пишете някакъв, че съм нуб. То, че съм нуб, деламе. Bullshit! Бати мапа, това не е, че трудно деламе, че този бус не може да дигне 20 км. Тия пък как го минаха аз? Сега ще пробвам. То няма ли да репер? Те, врика, най-накрая, гъти шаран. Шаранска кола, шит, то е. То само докато снимаме клипа, то ще минат 20 минути сигурно. Уж клипса. Мамо, колко. Няма ли тук репер? Не. Браво, Иване, давай! Какво е това, бе? Какво беше това, мазафака, бе? Това ми пише Хола Иван. Хола Иван. Пеле. Така, спираме с този клип. Дано да не ви е харесал. Да ви харесал. Поправям се. И чао.